Добре сте дошли. Радваме се да ви видим. Господ Исус е добър и Той има добри планове за нас днес. Алелуя. Нека да се молим и ще започнем с нашето богослужение за днес. Татко Небесен, благодарни сме Ти. Алелуя. Че Ти си Бог на чудеса. Ти си толкова велик, толкова добър. Ти си страшен, хваление. Винаги вършиш чудеса. Славен в святост, ние Те хвалим, че можем да Те наречем нашия небесен Татко. Благодарим Ти за Твоята любов, която се излива сега и която е излята в сърцата ни чрез Святия Дух. Благодарим Ти за Твоите планове, цели и намерения, които се изпълняват по лицето на тази земя. В Израел, в живота ни, в църквата ни, в градът ни, в нацията ни. Благодаря Ти за помазанието, който унищожава всеки хомот, който унищожава всяко робство, който примаква и унищожава всяко иго. Благодарим Ти. Благодарим Ти, че ни зарадваш в Твоето присъствие, в Твоя молитвен дом, в името на Исус. Благодарим Ти за днес, предаваме се на Тебе. Идваме да Те хвалим с благодарност и за всичко, което правиш, което си направил и което ще правиш днес. Че спасяваш, изцеляваш, възстановяваш, благославяш, повишаваш, разширяваш, избавяш, изкупваш. Благодарим Ти, че си толкова добър. В името на Исус идваме с благодарност, гледайки към Теб, уповавайки на Тебе. В името на Исус. Амин. Нека да прочетем малко от 66-ти Псалом и след това ще пеем. Възкликнете към Бога всички земи, възпеете славата на Неговото име. Като го хвалите, хвалете го славно. Речете Богу, колко са страшни делата Ти, поради величието на Твоята сила, даже враговете Ти ще се приструват пред Тебе за покорни. Цялата земя ще Ти се кланя и ще Те славослови. Ще славословят името Ти. Дойдете да вижте делата на Бога, който страшно действа към човешките чада. Превърна морето в суша. Пеши преминаха през реката. Там се развеселиха в него. Със силата си господарува до века. Очите му наблюдават народите. Бунтовниците нека се не превъзнасят себе си. Вие племена, благославяйте нашия Бог и направете да се чуе гласът на хвалата му. Алелуя! Който поддържа в живот душата ни и не оставя да се клатят нозете ни. И 67-ми Псалом казва от 5 стих. Да те славословят племената Божи. Как славословят племената Бога? Чрез хваление, чрез думите ни, чрез песните ни към Бога. Да те славословят всичките племена. Земята е дала плода си. Бог, нашия Бог, ще ни благослови. Бог ще ни благослови и от Него ще се боят всички земни краища. Алелуя! Амин. Слава на Бога! Нека сега се изправим, ще ви помоля да стоим в благоговение пред Бога, да го почитаме, да го хвалим и ще започнем нашето богослужение днес. Нашето богослужение днес е специално, защото ще говорим малко и за Израел и ще е посветен на Израел, както и дарението от днешния ден ще отиде да послужи за нуждите на нашите брати и сестри в Израел. Алелуя! Нека да хвалим Бога сега. Shema Adonai, Aleluya.
Yeshua HaMashiach.
Oh,
Сега, Татко, нека Твоята воля да бъде днес, нека Твоето Слово да дойде към нас с сила, с помазание, с мощ. Нека не се върне празно при Тебе, Татко, както си казал. Дай ни очи да виждаме, уши, които слушаме, сърца, които разбират. Нека Твоето помазание да е в действие днес, в името на Исус. Нека любовта на Бога, силата на Святия Дух да е в мощно проявление. Благодаря ти, Татко, че отговаряш на въпроси, снабдяваш нужди, изцеляваш, освобождаваш от всякакви зависимости и проблеми, освобождаваш от хомоти, от робство, което е стояло с години, с десетилетия. В името на Исус приемаме с вяра. И очакваме от Тебе, Татко, в името на Исус. Амин. Който е в съгласие, нека заедно да кажем. Амин. Алелуя. Заповядайте да седнете. Съгласни сме. Добре сте дошли. Още веднъж. Днеска значителна част на нашето богослужение е посветена на нацията Израел. Ще кажа няколко неща и ще споделя и слово, което вярвам, че от Святия Дух за нас днес. Нека да отворим Исаия 40 глава. Нацията Израел. Хора по целия свят, от всякакви етноси, имат противоречиви чувства и мисли относно тази нация. Някои я мразят, някои обичат.
Аз обичам Израел. Аз обичам евреи. И ние обичаме Израел, обичаме евреите. Те са Божия народ. Някои хора не харесват да чуят това. Но знаете ли, че има последното, който помни, имаше над 199 страни по целия свят, по лицето на земята. Може би над 200 вече. И от всички тези нации има само една, с която Бог има вечен завет. Има нации, които са правили завет с Бога, но това е друго. Аз говоря за това Бог да инициира завет с нации. Бог има вечен завет с Израел. И много хора познават Господ Исус като Спасител, знаят за любовта Му, но много хора в света не признават, че Той е Господ и че Той е Цар. Вечният Цар, който се връща скоро. И Господ Исус Христос е Царят на мир, Царят на Иерусалим, Иерусалимският Цар. И Библията казва, че ако четем внимателно Библията, ще видим, че Иерусалим е най-важният град в целия свят. Защото Господ Исус Христос се връща да царува над земята за 1000 години, точно от град Иерусалим. Да не се чудим, защо се случат неща край Иерусалим и Израел, и защо над 30% от времето и обсъждания в ООН са посветени на тази нация Израел. Не е случайно. Господ Исус се връща да вземе Неговата църква и Господ Исус се връща да съди света и да съди нациите от Иерусалим. Той е цар. Но Господ Исус Христос, освен да е Господ, освен да е цар на мир, Той също е Господ на воинствата. Господ воюва за Неговия народ. И Библията казва, че ще има един ден на съд за всичките нации. И нациите, едни нации ще бъдат наречени като овче нации, нации овце, които са били благи и мили към Израел. И другата страна, лявата страна, са наци кози, които са били против Израел и които са действали против Израел. Всяка външна политика, всяка международна политика, настроен срещу нацията Израел, е срещу Бог самия. Смел съм да го кажа, защото го пише в Библията, Божието Слово. Бог обича Израел. Бог взе един човек Авраам и от този човек какво направи Бог? Основа нацията Израел. Избра този народ за себе си. Освети този народ за себе си. Даде им закона. И ако нямаше Израел, нямаше да има Господ Исус Христос. Нямаше да има Спасител, нямаше да има Изкупител, нямаше да има Бог. В плът. Ако нямаше Израел. Исус е евреин. Yes. Беше роден евреин. И ако нямаше еврейския народ, нямаше да има нито пророците, нито пророчествата, нямаше да има и новия завет. Както я знаем, църквата не замества Израел. Никога не е било така в Божия план. Който чете Библията и разбира, от 1 Коринтияни 10 глава 32 стих, там много ясно се пише, че Бог вижда три категории хора, три групи хора. Можем да видим най-различни нации, най-различни етноси, най-различни езици. Бито да кажа, че има една кръв. Обаче има три народа в очите на Бог. Има еврей, има църквата, има останалите хора. Това казва Божието Слово. 1 Коринтияни 10:32. Което означава, Бог има план за тези три категории. И евреите, и хора от света могат да станат част от тялото Христово от църквата. Но Бог има съдби към тези три категории. И ще дойде ден, в който Бог ще съди света. Бог ще се занимава с Неговия народ, евреите. И Бог ще съди църквата, цялото Христово. Тези, които са вярвали в Господ Исус Христос и Неговото дело на кръста за награда. Но Господ Исус Христос се връща като цар и ще воюва срещу Неговите врагове. Бил така, че с огъня от устата му ще порази антихрист. Бил така, че с огъня от устата му ще порази враговете си. Исаия 40 глава,
Защо говорим за Израел? Защо в църквата се посещаваме времето на Израел? Той е нашия духовен дълг. Един дълг е нещо, което дължиш. Имам ли право да кажа това? Пише ли това в Библията, върховния авторитет за християни, за цялото Христово? Исаия 40 глава ни казва: утешавайте, утешавайте людите ми, казва вашият Бог. Говорете по сърцето на Йерусалим и извикайте към него, че времето на воюването му се изпълни. Какво означава да утешаваш някого? Да утешаваш определено не означава да говориш против. Да утешаваш не означава да нагрубиш. Да утешаваш означава да показваш грижа. Да снабдяваш нужди. Да помагаш. Да воюваш против враговете на този. Това е да утешаваш. Да помагаш. Сега, Бог е Бог на любов. Някой казва, що говориш война? Що се настройваш? Бог е любов. Бог е добър. Но хора по света, не всички по света искат да следват Бога. Не всички по света се покоряват на Божията воля. Напротив, има хора, които се настройват срещу Божията воля, срещу Божията църква. Винаги е било и винаги ще има такива. До едно време, в което Бог ще съди всички. Така е. Писано е в Библията. Всеки един от нас има свободна воля, който изразява Божията любов към нас. Ние решаваме да следваме Бога или не. Но искаме или не, ние сме играчи в тази сцена, така да се каже. Ние сме включени. Или в Божията воля, или извън Божията воля. И Словото казва: утешавай моите люди. И Бог ни казва как? Да говорим по сърцето на Йерусалим. Да извикаме към него, че времето на воюването му се изпълни. Бог иска да утешаваме Израел. Бог иска да правим неща, които помагат на Израел. Имаме някой в църквата, една личност, който се казва Святия Дух. Трето лице на Бог. Той как се нарича в Библията, в Новия Завет? Исус го нарече утешителя. Нашият учител. Нашият ходатай. Нашият помощник. Ние помощници ли сме на Израел? Ходатай ли сме на Израел? Ако ние сме тези, които трябва да утешаваме Израел. Виждате ли какво Бог ни казва в Словото? Нека да отидем в Новия Завет. Също. В Римляни, 15 глава. 127 стих. Римляни 15:27 ни казва: благоволиха наистина, но и длъжни сме. Длъжни им сме. Какво означава да си длъжен? Дълг ли означава, че имаш? Какво означава длъжен? Ако аз ти казвам си длъжен, Бог има ли право да ни казва, че сме длъжни? Има ли право Бог? Има ли право Исус да ни заповяда и да каже, това е моята заповед? Бог ни казва в Новия Завет, от думите на апостол Павел, който е проповядвал за благодата на Бога, за любовта на Бога, 1 Коринтияни 13 са от него, Откровение за вяра 11, Евреи 11 глава от него, и той какво казва? Длъжни сме. Длъжни сме. Защото ако езичниците участват с тях и в духовните неща, как участваме в духовни неща? Чрез Христос. Христос. Алелуя. Семето на Аврам. Алелуя. Ако ние участваме в духовните неща, длъжни са, отново го казвам, два пъти в един стих, длъжни са им да им послужат в телесните. Бог каза ли ми, че имаме дълг и да даваме на Израел? Как послужиш в телесни неща? Как го правиш това? Чрез даване.
чрез помагане, чрез доброволство, нали, като доброволно помагане. Включваме се с хора и с групи, които са посветени към това да послужат на нуждите и на Израел. Защото има някои организации, които знаят по-добре от другите как да помогнат. Имат връзки, имат информация, имат хора вътре в нацията и знаят къде са нуждите и как да реагират своевременно. Длъжни сме, ни казва Бог. Ние виждаме това, което се случва в Израел от повече от една седмица. И аз тук искам да кажа, тук като събрание обявявам, че ние ще имаме време на пост и молитва за следващата седмица. Поне всеки ден, който има желание, може да пропусне поне едно ястие. Поне едно. Поне. И през това време да се посветим на молитва. Няколко часа просто в молитва. Това време, в което щеше да ядеш и така, да посветиш един час, два часа в молитви. Молитви за Израел, за църквата, за семейството ти, за нацията ни, защото се намираме в много важно време в човешки история. Алелуя! Нека да отворим Второзаконие, 25 глава. Второзаконие, 25 глава, 17-18 стих ни казва. Събитията, които се случват в Израел в момента, не са случайни. Те са събития, които са се случвали от хиляди години насам. Има един дух. Духът на Амалек. Това е народ, който са били против Израел. Винаги са били против Израел. Много хора гледат новините, като казвам дух. Хора казват, къв дух? Ти виждаш войни, виждаш танкове, виждаш войници, виждаш генерали, виждаш хора, които взимат решения, виждаш изтребители, виждаш ракети, бомби. Да, но зад всичко това, Библията ни обяснява, ако четеш Библията, в книгата Даниил, пише, че има духовни сили, има духовни личности, които стоят над определени географски територии над света. Над всяка нация. Над всеки народ. И внушават мисли и карат хора да вземат решения, които са против Божия воля. Това е послание в Библията. Библията просто ни казва, има две... Големите откровения в Библията, двете са, има какво да приемеш, има какво да, на какво да съпротивиш. Приеми всичко, което е от Бога. Съпротивявай се на всичко, което е от дявола. Вери се в Бог. И Библията ни казва, че има Бог, има дявол, има ангели, има демони. И има духовни битки, има духовно воюване, което се случило с хиляди години. Но Господ Исус Христос дойде и унищожи. Тоест, не означава, че спря да съществува дявола, но го разграби. Вземо властта над смъртта и над ада. И дава възможност за хора да бъдат изкупени, за да могат да ходят в тази победа на кръста над дявола. И част от тази победа е чрез молитвите ни, чрез хвалението ни, чрез покорството ни към Бога, да поддържаме тази победа над дявола. И да помогне на всички по целия свят да разберат, че са свободни от робството на дявола. Това е Божия план. И този дух всъщност е действо срещу Израел. И виждаме подобно действие тук в тези дни. Това, което виждаме. От 17 стих казва какво? Бог говори и казва, помни какво ти направи Амалик по пътя, когато излязохте из Египет. Как ти се противи по пътя, и поради задните ти човеци, всичките останали на дире от слабост, когато ти беше запрел и уморен, и той не се обоя от Бога. Поради това, когато те успокои Господ твоят Бог от всичките неприятели около тебе в земята, която Господ твоят Бог ти дава в наследство да я притежаваш, заличи спомена на Амалика,
изпод небето да не забравиш. Бог е любов. Бог е светлина, но Бог също е съдия. Има нещо, което Библията казва, че чашата на еди кой си народ се напълни. Не присъща в Божията природа да съди за зло. Но Бог е изговорил неговите съдби, така че всеки народ и всеки човек, който упорства срещу Бог продължително, Бог дълго търпи, но няма да търпи за винаги. Има момент, в който човек отговаря за своите думи, действия и решения. И това се казва Божия съд. Виждаме какво се случва в Израел. Последния ден на празника на шатрите, който е много велик празник в Израел, докато хората се почиваха, се успокоиха, имаше наплуване на неприятели в израелската територия. В резултат на който над 1300 човека са убити, над 3000 са наранени и над 2000 са били отвлечени от домовете си. Аз видях снимки на изгорени бебета. Жени изнасилвани, деца убити, нахлували са в стаите, детските стаи са ги убили. Изгорени бебета. Кой човек нормален? Кажи ми, че това е нормално. Кажи ми, че това не е демонично. Човек да изгорява куп бебе и да го снима после за социалните медии. Бог има завет с Израел. Ние сме хора, които обичаме Израел и не се страхуваме от това и не се страхуваме от това да го кажем. Защото Бог е над всички. Той е над всеки народ. Словото казва, че нациите са като капки пред Него. Бог е Бог на любов. И Бог призовава целия свят и всички народи да говорят добро към Неговия народ. Да се отнасят добре към Неговия народ. Той ги обича и Той чрез тях ни е дал Спасител. И ние сме длъжни, ние, който сме християни. Два пъти в Римляни 15:27 ни се казва. Длъжни сме да помогнем на Израел. Това е дълг. Не е просто от любов към Бог, той ни е дълг. Алелуя! Исус Христос не е само наш Спасител и Изкупител. Той ни е Господ. Той ни е Господа. Той е Господ на всеки, който приема Неговото Господство. Който не го приема, не му е Господ. Може да му Господ някой друг, или себе си, или дявола. Окей, но всеки ще срещне светлината на Неговия Господа. Аз искам добър край. Аз искам да съм с Господ Исус. Да, Той е любов, Той е светлина, Той дълго търпи. Но ще дойде време, в което ще дойде да седи. Алелуя! Обичаме Израел, обичаме Божия народ, говорим добро за Израел и нека накратко да се молим преди да продължа. Татко Небесен, благодарим ти за Израел. Благодарим ти за твой народ. Ти си истинен Бог. Ти си любов, ти си светлина. Ти си и съдята. Ти си и царят на царете, господарят на господарите. Господи Исусе, твоето слово казва в Откровение първата глава, че ти си князът, върховният цар на всички земни царе. Без значение кои са, без значение къде са, без значение какво имат или кого, за кого си мислят. Ти си Господаря, ти си Господ. И един ден, всеки един ще отговаря пред Тебе. Всеки език ще изповяда. Всяко колено ще се преклони пред Тебе и ще признае, че Исус Христос е Господ и е цар. Благодарим Ти. Благодарим Ти, Татко Небесен. Благославяме името Ти. Молим се и за Израел. Молим се и за Палестина, Боже. Боже, отвори очите на хората, Боже, да виждат Твоята истина. Да се покорят на Твоята воля. Не се молим в това време, Боже, хора да бъдат спасени. Не всички хора са зли. Не всички хора от всички народи са зли. Не можем да генерализираме, Татко. Но има хора, които са заклети врагове на Тебе и на Твоя народ.
Моля се, Татко, да ги спреш в името на Исус. Да изпращаш Твоите ангели. Твоята чудодейна сила да я в опериране сега. Да ги спре, Татко. Терористически атаки Божии, планувани такива, или срещу Израел, или срещу църквата, или срещу организации, хора, които помагат на Израел. Нека да бъдат спряни в името на Исус. Татко Небесен, ние се молим за Твоята намеса. Ние знаем, в тези последни дни предстоят обстоятелства, предстоят Божие войни и слухове за войни, предстоят Божие събития. Татко Небесен, ние се молим за Твоята намеса. Молим се за мирът на Иерусалим. Мирът в стените й. Благоденствие Божие сред нея. Молим се да помагаш на Израел. Боже, да помагаш и на войници, на тези, които защитават домовете си. Тези, които отиват, Боже, да търсят, да издирват и да връщат, Боже, отвличаните. Когато Давид се върна в Зиклак и видя, че градовете са били изгорени, мъже, жени и хора са били взети като заложници, наложници, той окоръжи себе си Господа. И ти каза той да преследва и че ще върне всичко. Боже, нека всичко да е възвърнато в името на Исус. Нека да са спряни, Боже, всички опити на убийства, изнасилване Боже. Извества Боже срещу Твоя народ. В името на Исус Боже. Молим се за Твоето свръхъестествено действие. Благодаря Ти за ангели, войни и действия сега. Благославяме Израел. Благославяме Палестина. Благославяме всички народи с спасение, с покаяние, с страх от Господа Боже. Ние се молим, Господи Исусе, Ти си царят на мир. Но както сме виждали и в света, е видяно, че понякога Боже, чрез война се установява мир. Татко Небесен, ние си благодарим, Ти си Господ на войствата. Ти воювай за Своя народ. Действай Боже. Благодаря Ти Боже за Твоето дълго търпение и милост към хора. Нека да има възможности за спасение и избавление. И Боже, избави бебета, децата, жените, хора, които са били отвлечени. В името на Исус се молим. И вярваме, че ни чуваш и ни отговаряш. В името на Исус. Татко Небесен, благодаря Ти. Благодаря Ти. Подаваме Ти цялата слава. В името на Исус се молихме. И Ти благодарим. Който в съгласие можем да кажем заедно. Амин. Алелуя. Слава на Бога. Имам слово да споделя за днес, което в сърцето ми. Алелуя. Нека да отварим в Лука 4 глава. Лука 4 глава. Кой е Христос? Кой е Исус? Какво е за нас? Светлината ни и вечната ни съдба се определя от това какво правим с този въпрос. Как откликваме? Какво правим с това, което Господ Исус направи за нас на кръста? Господ Исус е Спасител. Той е Господ. И Той е наш Изкупител. Алелуя! Алелуя! Нека да отварим в Лука 1 глава. Лука 1 глава, искам да си дам да четем. И заради времето ще почнем от 69 стих. От 68 стих. Това е пророчество за Господ Исус Христос. И един човек, свещеник на име Захари, и съпругата му Елисавета, те не можаха да имат деца. И Бог им благослови с дете, Йоан Кръстител. И тук ще видим пророчества, които са били изговорени. Но тези пророчества касаят не Йоан Кръстител само, а касаят този, за който Йоан Кръстител приготвяше пътя.
Благословен Господ, Израилевият Бог, защото посети своите люди и извърши какво? Изкупление за тях. Господ Исус Христос е нашия изкупител. Какво означава изкупител? Имахме серия за изкупление. Изкупител. Този, който ни избавя от всичко, което вреди. Има ли нещо, което вреди в живота ти, в живота на някой друг? Господ Исус Христос е твой изкупител. Избавя те от всяка вреда. Да си изкупен също означава да си избавен от робство. Каквото и да е, който поробва човек. Дали са навици, пристрастявания, нали? Каквото и да е, робство към хора. Евреи 2.15 ни каза, че Господ Исус Христос взе участие от същата плът и кръв като нас, за да може чрез смъртта си да избавя нас. Да унищожи този, който имаше сила над смъртта си, реж дявола, и да избави всички, които са били в робство през целия им живот поради страх. Страха на човека, страха от дявола, страха от смъртта, страха от каквото и да е, води до робство. Всъщност и пристрастия са свързани с страх. Човек се страхува, че няма да бъде задоволен и се протяга към това. Исус дойде като изкупител. Изкупление означава да сме избавени от всичко, което поробва, от робство. Исус Христос също е наречено друго тук. Пише така. И извърши изкупление за тях. И въздигна рог на спасение за нас. Исус е спасител. Какво означава спасение? Има дума сотерио в гръцки и думата созо, който говорят за спасение. Спасение, когато говорим ние християни, един човек трябва да се спаси, да приеме Господ, да се спаси, Исус е нашия спасител. Какво се има предвид? Тази дума спасение означава избавен от смърт, избавен от бедност, избавен от болести, избавен от неблагоприятни ситуации, избавен от слабост, избавен от всяко ограничение. Всички тези думи се съдържат или са в значението на думата спасение. Исус е нашия спасител. Той е нашия изкупител. И продължава тук и казва, в дома на слугата си Давид, както е говорил чрез устата на светите си от века пророци, избавление от неприятелите ни. Исус дойде да ни избави от неприятелите ни. И от ръката на всички, които ни мразят. Има ли някой, който мрази някого? Има ли някой тук, който мисли, че някой някъде го мрази? Исус дойде да те избави от омразата на хората. Дали е явно изявена омраза или тайничко. Исус дойде да те спаси, да те избави от това. И казва, за да покаже милост към бащите ни, да спомня светия своя завет. Исус Христос е спасител. Исус Христос е Господ. Исус Христос дойде да ни избави. Това е важно да го помним. Когато се срещаме с неща в този живот, трябва да помним, ако сме вярващи в Исус, Той е наш спасител. Той е наш изкупител. Така ли е? И Той е нашия Господ. Защото по-надолу се казва това пророчество. И да приготви пътищата на Господа. Се споменава изкупител, спасител и Господ. Алелуя! И щом Исус е нашия Господ, какво означава някой да е Господ или Господа? Това означава, Той разполага с моя живот. Не само ни спасява и ни изкупва, но става ни Господа.
Но хората си мисли за господар в лошия смисъл, защото са преживявали много неприятни ситуации с хора, които господаруват над тях. Нали така? Като чуваме Господ. И хора, като чуват Господ, мислят за нещо лошо. Но нека да помним за кого говорим. Бог, който е любов и светлина. Бог, който иска да те спаси от всичко вредно. Бог, който иска да те избави. Бог, който иска да те изкупи, да те избави от всичко, което вреди. Да те избави от всяко робство. Този, който е любов, който е благ, който е добър. Всички добри и съвършени дарове слиза от него. Той иска да ти е господар. Какво означава това? Когато се приемаш Господ Исус като твой господар, доброто господарува над тебе. Благост господарува над тебе. Любов господарува над тебе. Радост господарува над тебе. Мир господарува над тебе. Тези неща вече стават Господ над твоя живот. Римляни 8 ни казва, няма никакво осъждение за тези, които са в Христа Исус. Защо? Защото закона на животворящия дух Христа Исус ни е освободил от закона на греха и смъртта. Ако си вярваш в Исус, ти си свободен, ти си свободна от закона на греха и смъртта. Тоест, Исус да ти е Господ означава, приемаш всичко, което е от твоя господар. Свобода от греха, свобода от дявола, свобода от ада, свобода от тормоз, свобода от тормозещи мисли, свобода от слабост, свобода от финансови проблеми, свобода от тормоз на хората, свобода от вредни навици, свобода от всяко нещо, което ограничава и спира човек. Исус да е твой Господ означава, ти приемаш това над живота ти. Всяко нещо, което се опитва да господарува над тебе, че не си умен, че нищо не става от тебе, че ти си провал, че ти си болен, че ти си слаб, че нямаш съдба, че нямаш бъдеще, че нямаш пари, че ти си проклет, че ти си ограничен, че нещо не е наред с тебе. Всяко такова нещо не може да господарува вече над твоя живот, защото ти имаш друг господар. Господ Исус Христос. Алелуя! Той ни е спасител, той ни е изкупител и той ни е господар. И поради това, когато срещаме обстоятелства в живота, изкушения, изпитания, изпитни, трудни ситуации, можем да сме уверени в нашия спасител, нашия изкупител, нашия господар, че той е добър и има само добър план за нас. И няма да се усъмним в Него. Хората не са съвършени. Ние правим грешки. Дори на хора, които обичаме понякога. Но Господ Исус е съвършен. Той не прави грешки. Той ни обича. Алелуя! И понеже Господ Исус Христос е нашия върховен пример, нашия Господар, Той дойде като човек и ни показа пътят, как ние като хора в нашето време можем да живеем победоносно над дявола, победоносно над обстоятелства, победоносно над ограничения, победоносно във всяка една ситуация, всяка една битка. Лука 4 глава. Лука 4 глава. Възможно ли е да победим абсолютно всеки път? Възможно ли е да побеждаваме срещу всяка ситуация? Ами защо трябва да се побеждаваме? Ами оглеждай се в света и ще видиш. Има неща за побеждаване. Финансово, страха, притеснения, проблеми, здравословни, света е минал през какво или не през последните 2-3 години, колко хора са заминали от земята. Има неща за побеждаване, да ти кажа. Ако си живял малко време на земята, ще разбереш пак. Има неща за побеждаване. Самият Господ Исус трябваше да победи дявола. Павел трябваше да победи. Йоан трябваше да победи. Алелуя! Библията ни казва,
Това е победата, която побеждава света, нашата вяра. Което означава, имаш ли вяра, имаш победата. Обаче ще трябва да победи. Исус е изкупителя. Исус е нашия спасител. Исус е нашия господар. Обаче, за да приеме реалността на това изкупление, реалността на тази победа, реалността на това спасение и всичко, което, от което се състои, необходимо е ние да правим нещо. Библията казва в Римляни 10 глава. Ако ще вярваш в сърцето си, че Бог възкръсна Исус от мъртвите и правиш изповед от устата си, ще бъдеш спасен. Защото с сърце човек вярва и се оправдава, и с устата прави какво? Изповед към спасение, което означава устата ни играе главна роля към преживяването на спасение. В всяка форма, която може да това спасение. Вярвай колкото искаш, но ако устата ти не съдейства с вярата ти в сърцето, Божието спасение няма да е в проявление. Силата може да е там, помазанието може да е там, изкупителя може да е в тебе, Святия Дух може да живее в тебе, може да си кръстен в Святия Дух, може да знаеш много неща. Но ако сърцето ти и устата ти не влизат в съгласие, с устата човек прави изповед към спасение. Абсолютно всеки аспект и всяка част от спасение, избавление от врагове, избавление от лоши дела, избавление от болест, избавление от тормоз, избавление от пристрастие, избавление от страха, избавление от ограничения. Всичко това, което е в спасението, човек прави изповед към спасение. Ние имаме част. И тук виждаме в Лука 4 глава, Господ Исус Христос като нашия върховен пример, Той победи дявола във всяка среща. Така ли е? Имаш ли миг или момент, в който дявола успя да вземе привес на Исус? Нямаш. Защо? Ето тук е интересният въпрос. Защото беше Господ ли? Той беше и Господ, и човек. Той беше и Бог, и човек. Като беше на земята. Но за това ли победи дявол? Като Бог ли победи дявола или като човек? Ако действаше през целия си живот и служеше като Бог, защо Бог имаше нужда в Лука 3 глава да го помаза? Защо Бог трябваше да го помазва със Святия Дух и със сила, преди той да влиза в служение? Нали той беше Бог? Бог няма нужда да бъде помазан. Това ни показва нещо, че Исус дойде като човек да ни показва какво е да си плът и кръв, да си нормален човек, помазан от Бога, как да живееш и да победиш дявола и да приемеш пълната Божия воля за твоя живот. Как да приемаш спасение, как да приемаш изкупление, как да приемаш господството на Господ Исус над живота ти. Чрез вяра в сърцето и в усата. И Той ни постави този пример за нас. Всичко, което направи Той, не беше за себе си. Той го направи за нас. Словото казва в 1 Йоанна 2 или 3 глава. Ако вярваме в Него, длъжни сме да ходим, както е ходил Той. Там също сме длъжни. А това е добро задължение. Исус каза, моето иго е леко, нали? Леко и е благо. Неговия товар е благ. Лек товар, благо иго. Господ Исус ни постави пример и винаги побеждаваше. Как го направи Исус? Как го направи? Можем да видим в Лука 4 глава. Алелуя! Лука 4 глава, знаем, че дяволът дойде при него. И му каза, ако си Божия син, превърни този камък в хляб. Кой го е водил в пустинята? Видите, така че беше задвижен от духа. Святият Дух го задвижил там. За да бъде изкушаван от дявола.
Бог искаше ли дявола да победи Исус? Бог искаше ли дявола да вреди на Исус? Защо Святчето би го закарал в пустинята да срещне дявола? Исус трябваше да победи там, където Адам беше се провалил. Исус трябваше да мине тест, как да се каже, който Адам се провали. Бог даде инструкции на Адам, Адам не следва Божите инструкции и дойде грехопадението. Нали така? Бог изпратил Исус и Исус беше изкушаван от дявола. Но знаете ли, че дявола не е знаел абсолютно всичко относно Исус? Не е знаел, че Исус дойде да изпълни, не е знаел за целият план за изкупление чрез Господ Исус. Той е знаел неща, чувал неща, знаел през историята. Изпратил, нали, опитвал се чрез Ирод да убива детето. Знаел някои неща от пророчества, но не е знаел пълнотата на Божия план. Как знам това? 1 Коринтияни 2:8 ни казва: ако бяха знаели, нямаше да разпъна царят на слава. Ако дяволът беше знаел, Исус нямаше да разпнат на кръст. Той падна в Божите ръце. Но вижте какво стана. Когато дяволът дойде при Исус и започва да го изкушава, първо му каза да превърна камъка в хляб. Задоволи неговите нужди, да използва свръхестествената сила. Да направи нещо духовно, нали, за да впечатлява. Или просто ей така. Исус му каза какво? Писано е. Не само за хляб ще живее, но с всяко слово, което излиза от устата на Бога. Вторият път го е закачил на високо място и му каза: хвали се от тука долу, защото е писано. Той ще заповяда на ангелите си да ти пазят, да не удариш ногата си. Нали? Исус му каза: писано е. Какво е писано? Да не изпитваш Господ, твой Бог. И третия път му каза: ако паднеш и ми се поклоняваш, аз ще ти дам целия свят, всичките царства и цялата им слава, защото са дадени на мен. Ако дявола лъжеше, Исус щеше да му каже: лъжеш, нищо не можеш да ми дадеш. Той не лъжеш. Откъде взе всичките царства и славата им? От Адам. Исус не му каза: лъжеш. Библията каза, че беше изкушение, което означава, той говореше факт. Не можеш да ме изкуши с нещо, което не е факт. Примерно някой дойде при някой, който никога не е крал живот си, да му каза: значи си крал 1 милион вчера, имам доказателството и така, ако не ми даваш 5 милиона, ще кажа на всички. Той ще каже: давай. Нямаш нищо, не можеш да ме пипнеш, аз нищо не съм направил никога. Тоест не е изкушение. Нали така? Или изкушение е нещо, което ти привлича да съгрешаваш. Исус беше изкушаван. Като човек. Но Исус какво му каза? Писано е. В друга Евангелие казва: казано е. Нали? Само на Господ твой Бог се покланяш и само Нему ще служиш. И тогава какво стана с дявола? Дявола изчезна. Исус използвал Словото. Как Исус е живял победоносно? Над дявола във всяка една ситуация. Колкото и да е нажежена да е изглеждал, да са изглеждали нещата. Със Словото. Ние как ще победим? Как ще ходим в изкуплението, реалността на нашето изкупление? Как ще ходим в победа всеки път? Чрез Словото. Това Слово да влиза в сърцето ни като откровение, да размишляваме върху него и като име откровение, от силата на това откровение изговаряме Словото. Със сърце вярваш, се оправдаваш, с устата правиш изповед към спасение. Тоест, за да видиш проявлението на каквото и да, което Бог ти е говорил, без устата ти да говори, не може да се случи. Словото казва, че това е законът на вярата. Словото е близо до тебе, в сърцето ти и в устата ти.
Исус е първосвещеник, този, който потвърждава нашата изповед, казва Словото на Бога. Щом Исус е победил във всяко обстоятелство, всяка ситуация, означава ли, че е възможно и аз да правя така? Не. Възможно ли е? Аз не казвам дали е била така. Е било така всеки път. Възможно ли е? Възможно. Това Божията воля ли е? Божията воля. Значи може да се случи. Но вижте целта на дявола. Защото в 14 стих пише, че а Исус се върна в Галилея със силата на Духа и слух се разнесе за Него по цялата околност. Исус се е върнал в силата на Духа. Кога се е върнал в силата на Духа? След като е победил. Така ли е? След като е използвал Словото, се върна в силата на Духа. Нямаше да има силата на Духа, нямаше да може Исус да открие себе си по-късно в синагога, в писанието от пророк Исаия, ако не беше се победил. И нямаше да победи, ако Словото не беше в сърцето му. Така ли е? Така ли е? Как Исус е победил? Какво каза? Писано е. Какво каза Исус? Писано е. Ама ако не знаеш какво е писано, как ще победиш? Затова е важно да ходим на църква, затова е важно да четем Библията си, затова е важно да общуваме с Бога, за да сме готови и подготвени. Защото има един враг, един клеветник на братя, един обвинител, един, който е също теб и мен и не иска да преживеем изкуплението, не иска да преживеем спасението. Не иска Исус да ни е Господ, иска да господарува с греха и смъртта над нас. Нашия отговор е писано. Но не само да кажеш писано, защото и той не знае писанията, а да го изговаряш с силата на Святия Дух. Как става това? Когато това слово размисляваш в него ден и нощ, и то влиза толкова дълбоко в себе си, че като идва ситуация, то просто излиза от тебе. Като една гъба, стискаш гъбата, а след като си го потопил в водата и това, което е вътре, просто излиза. Алилуя! Има много изповеди, които сме правили много пъти, не сме виждали много ефект, защото това слово не е станало откровение живот в нас. Когато е откровение живот в нас, излиза сила. И затова Господ Исус, като говореше, Библията казва, че докато получаваше, имаше сила да изцелява хората там. Включително и фарисеи и законниците. Лука 5 глава. Те присъстваха. Тежка атмосфера, брат. Ама силата беше там. Но това, че силата е там, не означава, че ще е проявление за всички. Дявола не знаеше абсолютно всичко за Исус. Не знаеше абсолютно целия план. Даже демоните не знаят абсолютно всичко, защото Ефесяни 3 глава ни казва, че в това последно време, чрез църквата, Бог какво ще направи? Ще направи явно или явна неговата премъдрост. Така ли пише Словото? Така пише Ефесяни 3 глава 10 стих. Дяволът не знаеше всичко, но дойде да изкушава Исус. Защо дойде да го направи? Защо? Знаем, че искаше Исус да се грешава. И това прави дявола. И затова това е целта на изкушението. Защото като човек се изкушава и се грешава, какво е следващото нещо? Пада в осъждение. И като пада в осъждение, губи увереността и осъждението е убиеца на вярата. Осъждението съсипва вярата. И без вяра не можем да угодим на Бога. И затова идват изкушения. Защо дявола изкушаваше Исус? Защо точно тогава след кръщението в река Йордан дойде да изкушава Исус? Защо не е по-рано? На 15 годишна възраст, на 10, на 12, на 18. Защо е чакал точно тогава до 30 годишна възраст, когато той се кръщаваше водата и се чу Божия глас? Знаете ли защо го направи тогава изкушението? Той не разбираше всичко относно Божия план.
обаче видя нещо дявола. Лука 3 глава видя духът на Бога да слезне върху Исус. И той започва да се стресне. Започна да, да се алармира. Словото на Бога беше освободено не само към Исус, но към целия свят. Това е моят възлюбен син, в когото е цялото ми благоволение. Чакай, нещо става тука. Какво става? Святия Дух слиза върху този човек, помазва го. Нещо не е наред. Трябва да прекрати това нещо. Трябва да го спре. И за това изкушава Исус. И за това дявола ни изкушава. Той не само ни изкушава просто за да ни каже, хванахте, брат, хванахте, видяли, аз мога. Дявола ни изкушава с цел да спре помазанието. Да спре силата на Бога. Щото като човек се изкушава и върши грях, идва осъждение. И осъждението убива греха. Ако аз дойдох днеска тук и ви казах, аз ви казвам, през годините има мисли, които са имали към мен и такива мисли. И дявол е пращал към всички хора. Аз не мога да направя това нещо. Аз не съм проповедник. Не мога да проповядвам. Нищо няма да стане. Бог няма да действа. Няма да има помазание. Аз не мога. О, аз помня моите грешки. О, аз помня моите провали. Какво стана сега? Аз не ставам. Не съм достоен. Ако дойдох днес и изговорях всички тези неща, щеше ли да има помазание? Как мислите? Не. Нямаше да има. Господ Исус Христос, защо се върна в силата на духа? Защо можеше да каже, духът на Господа е върху мене, защото ми е помазал. И е започнал да проповядва. И силата на Бога беше там. Господ Исус Христос трябваше да им каже, че Бог ми изпрати при вас. Че е бил помазан. Защо? Защото помазанието има нужда от вярата ти. Има закони за духовните неща. Няма да се случва така. Ако Исус беше се съгрешил, щеше да е в осъждение. Слава на Бога, че не го направи. Грехът причинява осъждение. Собствени ни сърца да ни осъждат. И когато не сме уверени, не вярваме, че Словото на Бога ще работи за нас. И то може да стане за минутки време. Дяволът е умел в това. И след това държи човека в това състояние дълго време. А защо дявола искаше да спре помазанието? Защо? Защо? Какво прави помазанието? Исаия 10 глава, 27 стих. В ония ден какво ще стане? Хомота ще бъде примахната, нали? Ще бъде унищожен от рамото ти поради помазанието. Помазанието унищожава робство. Помазанието изцелява. Помазанието възстановява мозъка, възстановява тялото, възстановява всичко за човека. Помазанието избавя. Помазанието възстановява, издига, благославя, освобождава тотално. Затова дявола искаше да изкушава Исус. Искаше да прекрати това нещо. Духът на Бога е върху него. Нещо се случва, трябва да го спре. Разбирате ли? Искаше да го спре. И затова те изкушава и теб. И затова изкушава и мен. Иска да спре помазанието. Защо? Защото помазанието е единственото нещо, което може да унищожава робство и иго. И затова той не иска помазанието да действа в живота ти, в семейството ти, в църквата, в обществото. Иска да го спре. Как? Изкушение. Създаване на ситуация и обстоятелства между хора. Защото като няма увереност, като няма вяра, няма с какво да се свържи с помазанието. Но нека да кажем заедно, ние не сме невежи. Ако вярваш, ние не сме невежи относно действията на дявола. Аз няма да се подавам на изкушаване чрез силата на Святия Дух. Аз няма да се подавам на осъждение. Аз няма да се подавам на страх. Аз няма да се подавам на притеснение. В името на Исус. Затова дявол изкушава Исус. Ако Исус беше се грешил, нямаше ли му увереността?
и нямаше да има помазание. Няма вяра, няма увереност, няма помазание. Помнете за жената с кръвотечението в Марка 5 глава. Какво се случи с нея? Много хора докосват Исус. Много хора. Но Исус каза, някой ме докосва. Усетих сила да излезе от мен. Нямаше събрание. Исус не проповядваше. Нали? Нямаше служба. Те просто си пътуваха на някъде. Обаче тази жена предизвика помазанието. Как? Исус не й каза, моето помазание те освободи. Какво й каза? Вярата ти. Тоест, имаш ли вяра, очакване? Убиваш ли неувереността? Убиваш ли осъждението? Ще имаш връзка до помазанието. И то ще действа в живота ти. Помазанието не може да действа без вяра. Има духовни закони за духовни неща. Трябва да има подходяща атмосфера. И затова някои хора кажат, ай днес като че ли не беше толкова помазан, или еди какво си се случи, или защо Бог не се прояви в моят живот в тази ситуация. Върни се дали си се грешил, дали има осъждение в тебе. Върни се към това дали имаше някаква ситуация, която е причинил. Човек се връща след работа и каже, не ми се моли, не ми се хвали Бога, не ми се чете Библията направо. Нали. Какво да направиш? Има духовни закони. Трябва да почнеш да разпалваш духът ти. Трябва да почнеш да се молиш на език. Трябва да почнеш да хвалиш Бога, да четеш Божието Слово. И какво се случва? Усещаш. Нещо се случва. Започваш да зарадваш. Започваш всякакво да се раздвижи в тебе. Защо? Необходимо е духовните закони да са на място. Атмосферата да е както трябва за помазанието да действа. Това са както примерно експерименти, аз помня в гимназията, правихме различни експерименти в химия, ми харесаше. Да, правихме филтрация, titration, не знам как е на български titration, титрация ли е как. Правихме също експерименти с определена киселини, с киселини основи. И аз помня, имаше една химична реакция, при който при точни определени условия наливаш и чакаш и хоп, това нещо се свини света. Имаше друг експеримент, трябваше да се налива малко киселина, а човека е налял много и това, което стана, просто цялата лаборатория се опуши и щеше да стане експлозия. И хората се изнесаха от там. Какво искам да кажа с този пример? Има елементи, има вещества, които са инертни. Те са стабилни. Нищо не може да стане от тях. Изглеждат безобидни. Но когато смесваш този химически елемент с друг и го смесваш с правилното количество, по-добре се отдръпнеш, защото ще стане експлозия. По същия начин с силата на Бога и с помазанието и с вярата ни. Евреи 4 глава каза, че защо словото проповядване нямаше полза за тях, защото не го смесваха с вяра. Трябва да има едно смесване. И вяра идва от слушане и слушането на Божието слово, което означава колкото повече слушаш, толкова повече вяра идва. И идва. А не да кажеш както примерно с ядене. Нали? Човек казва, аз съм ял вчера и затова няма да ям днес. И ядох миналата седмица, тази седмица няма да ям. Не, ние продължаваме да ядем. Защо? Защото ни поддържа. По същия начин с вяра. Колкото повече слушаме Божието Слово, толкова повече вяра идва в нас. Но е важно да знаем това, че осъждението идва. Това е целта на дявола, когато изкушава. Да ни вкарва в осъждение. Защото после почваме с самосъждане и да мислим, че не сме достойни или Бог не може да действа в живота ни. И тогава нямаш увереност. Тогава не можеш да стоиш пред Бога както трябва. Не можеш да приемеш и човека е там, където дявол иска да бъде. И понеже няма увереност и няма вяра, помазанието е вътре. Призванието е вътре. Силата на Бога е вътре, Святия Дух е вътре, но няма резултат. Защо? Няма вяра. Защо няма вяра? Няма увереност. Защо няма увереност? Има осъждение, има срам, има вина. И по този начин той системно врага действа
да прекратява и да неутрализира вярата ни, за да не може, да не може помазанието да действа. Но той няма място. Който е съгласен, нека да изповядаме заедно. Няма да позволя на дявола да ми държи в осъждение. Няма да позволя на дявола да ми държи в осъждение. Няма да му позволя да ограби моята увереност в Господа. Няма да му позволя да ограби моята увереност в Господа. Аз ще съм дръзновен. Аз ще съм дръзновен. Няма да позволя на това. Няма да позволя на това. Понеже кръвта на Исус ми очиства. Понеже кръвта на Исус ме очиства. Кръвта на Исус е това, което ме оправдава. Кръвта на Исус е това, което ме от всички моите минали грешки. От всички моите минали грехове. От всички моите провали. От всяко нещо, което казва, че не съм достоен. Не съм достоен поради себе си. Аз съм достоен поради кръвта на Исус. Неговата правда е моята правда. Кръвта му ме е освободил от всяко осъждение. Алилуя! Слава на Бога! Слава на Бога! Когато Исус е казал, Духът на Господа е върху мен, защото ми е помазал, мислите ли, че имаше атмосфера на Святия Дух? Как мислите? В този момент. Имаше ли сила? Имаше ли проявление? Някои демони толкова бяха разярени, че искаха да го хвърлят, долу да го убият, да спре да говори. Но той, Библията казва, че мина сред тях. Как правиш това, да минаваш през тълпа, който иска да те убият? Нямаше спор, не пише, че Исус извадил Калашников или извадил някакви движения на брусли. Пише, че просто мина през сред тях. Помазанието. Но ако Исус беше се грешил, ако Исус беше в осъждение, нямаше да има тази увереност. И затова им проповядваше и им казваше, вижте хора, аз съм помазан от Бога. Защо? Защото вярата, ако хората не вярваха, че той беше помазан, нямаше да имат връзка с помазанието. Нямаше да му вярват думите. И той нямаше да има увереността да каже, не се изпълнява това слово. Бог има слово за живота ни. Кога ще можем да кажем, не се изпълнява това, което Бог ми говори? Когато помазанието е в проявление. А кога помазанието ще е в проявление? Когато имаме увереност в това, което Бог ми е говорил. А кога ще има увереност? Когато сме отстранили срама, притеснението, страха, осъждение поради минали неща. То убие с навяра. Не трябва да го позволим. Алелуя! Че Бог ни избави, че Бог ни води. Така че Римляни, 8 глава, 2 стих, ще завърша с това. Римляни 8:2. Ще кажа няколко неща, просто този стих и завършваме. Първи стих казва, сега прочие няма никакво осъждение на тия, които са в Христа Исус. Няма какво? Осъждение. И пише никакво. Изпитвали сме осъждение. Преживяли сме осъждение, някой от нас. Днеска, вчера, тази седмица. Аз съм преживял тази седмица. Въпросът е като идва, какво прави с него? Какво прави с него? Трябва да се върнеш към кръвта. Трябва да се върнеш към това, кой си в Христос. Трябва да се върнеш не към това, което си направил, а към това, което Бог направи. Защото ти колкото и добри дела да вършиш, колкото и съвършен да бъдеш, не можеш да оправдаваш себе си никога. Единствено кръвта на Исус може да оправдава. Единствено кръвта на Исус може да се направи ново творение в Христа Исус. И единствено тази кръв и работата на Святия Дух може да усъвършенства. В Петровите послания е писано там, нали, че сме осветени към покорство към Божието Слово и измиване на кръвта и действието на Святия Дух. Кръвта на Исус и Святия Дух. И Господ Исус направи всичко за нас, за да ни оправдава. Ако размишляваш примерно за Неговото дело на кръст,
И преди кръста всичко това беше за нас, не за себе си. Преди кръста трънния венец с тези тръни и всеки трън около 2 инча дължина. И трябваше с някаква тръстика, както в филмите се показват, да се удре на главата на човека, за да може това нещо да влиза. И то пробиваше външната част на черепа на човека. И ако броиш това от венец, който се направи, говорим за около 300 пробивания в главата му. След това беше бичуван от двама римски войник. Аз говоря за яки хора. Това не са били хора, които хващат от някъде. Това са хора, които са свикнали с това да бичуват хора. И римски граждани не се бичуват. Не се бичуват. Само престъпници и хора, които са срещу Рим. Човека беше съблечен гол, така че наблягаше, беше вързан на някакъв кол или на нещо, както виждаме в филма с Исус. И гърба му беше гол. И тези двама войника с дървени дръжки, с нещо като... Има нещо, което се казва cut of nine tails. Котка с девет опашки. Нали? Нещо подобно. С дървена дръжка и с девет кожени кайшки. И всяка кайшка беше около 6 фута дълга. И накрая на всяка кайшка имаше нещо от лед was мед, нали така, на българ. От олово, благодаря. Имаше нещо направено от олово, което беше накрая. Имаше парченца от кости и различни други неща там сложени. И когато римският войник удреше само веднъж, това нещо се убиваше около човека, и то с едно движение на ръката, като дърпаше, отваряше 20 рани на тялото на човека. Всяка рана около 2 инча дълбока. И като дърпаше кожата, дърпаше от плътта на този човек. И като са били двама, ако броиш по 39 пъти, означава минимум 2000 шелове. Да се оправят. Това, което беше направено на цялото и на плътта на Господ Исус. Защо пострада толкова? Защо? Той беше бит заради нас. Наказанието, докарващо неговия, нашия мир, беше върху него. Бог го прокле, пише словото на Бог. Заради нас. И чрез неговите рани ние се изцелихме. Защо пострада толкова много Господ Исус Христос? Заради нас. Той взе нашата вина. Той взе нашия срам. Взе всичко върху себе си. Когато беше заковани, когато бяха заковани ръцете му, нали, и краката му, не беше закован тук, през дланите, а тук. А римляни са били майстори в мъчение на хора. Защото целта не беше човека да умре на кръста, а да виси там, и обикновено са висяли около 6 дена. Те нарочно са пропуснали определена нерва и артерия тук, за да не убие човек. И за да не кърви и да не умре. Така и в краката. И за Господ Исус, всяка една дума, който излезе от него на кръста, трябваше да вдигне себе си с цялата си сила, за да каже само една дума. За да поеме дъх. И минаваше през изключително много Бог. Всичко, което се случи на кръста, не беше случайно. Той каза на кръста: свърши се. Свърши се. Той е свършил делото на нашето изкупление. На нашето спасение. Няма да има друго дело. Изкупително дело. Исус го победи. Победи дявола веднъж за винаги. И ни усъвършенства. Алелуя! Ние ставаме Божи деца. И Той ни даде пример. Ние да можем да бъдем като Него. И чрез вяра в Него, чрез вяра в Неговото дело, можем да сме уверени, че не сме роби на осъждение. Не сме роби на страха. Не сме роби на срам и на вина. Ще се сблъскваме с тези неща, в зависимост от какъв живот сме имали и от какви хора има около нас.
но силата на кръвта на Исус е много повече. Един човек беше казал, ти не знаеш какво съм направил. Ти не знаеш какво съм направил. Ти не знаеш колко съм наранил хора, които обичам, които са близи до мен. Ти не знаеш какво съм извършил. А ти не знаеш силата на кръвта на Исус. Няма грях, който не можеш да изчисти. Няма сърце, което не можеш да оправи. Няма болка, който не можеш да изцели. Няма болест, зависимост или робство, от който човек не може да бъде освободен. Поради силата на кръвта на Господ Исус Христос. Алелуя! Така че Господ Исус Христос е нашия Спасител. Той е нашия Изкупител. И е нашия Господар. За да се наслаждаваме на тези неща, е нужно помазанието да е в действие. Помазанието е това, което унищожава робство. Примахва игото. В Наум, първата глава, така се пише също, че ще бъде срушен игото. Ще бъде срушен хомота над живота ти. Защо? Поради помазанието. Исус каза, духът на Бога е върху мен, защото ми е какво? Помазал. Помазанието. Как ще проповядва? Как ще изцелява сърцесъкрушените? Как ще освобождава пленниците? Помазанието. Как идва помазанието? Вяра. Вяра в Исус. Вяра в Словото. Какво пречи на помазанието? Какво причинява късо съединение в вярата на човека? Осъждението. Срам. Вина и страх. Исус дойде да ни освободи от всичко това. Алелуя! Нека ли се молим? Татко Небесен, благодарим Ти в името на Исус за Твоето Слово. Боже, аз се моля, нека да има действие на Твоето помазание сега. Да освободи, да изцели, да благослови, да издигне. Боже, дори проблеми, болки от години и от десетилетия, зависимости, пристрастия, ограничения, всяко иго, всеки хомот, който дявол е трупал, който с години и десетилетие внимателно изградил и оформил върху живота на всеки един, който слуша и гледа, моля се да бъде унищожено чрез силата на помазанието в името на Исус. Говоря свобода в ума, в мозъка, в тялото, в душата, в чувствата, в емоциите, в семейства, децата, в името на Исус. Благодаря Ти, Господи Исусе. Ти си нашият Изкупител. Нашият Цар. Нашият Спасител. Нашият Избавител. Ти си нашият Господа. Живот господарува над нас. Твоята святост, Твоята правда, Твоето помазание, Твоята радост, Твоят мир, Твоят огън, Твоят живот господарува над живота ни, а не неща от дявола. Всяка ситуация, създадена от хора, всеки заговор, всеки план, всяко обстоятелство, измислени от хора, заедно с демони Божи, по какъвто и да е начин, да причини ограничения, кражба, отклонение от Тебе. Унищожавам това и го в името на Исус. Унищожавам всеки един такъв план в името на Исус. В името на Исус събаряме от умовете крепости, които са издигнати с години и десетилетия. В името на Исус. И Боже, аз Ти благодаря. Благодаря Ти за Твоята сила и действие, за възстановяване, за нов живот, за нов сезон, за ново време, за свобода, за благословение, за светлина, за мир в името на Исус. И поръсвам кръвта на Господ Исус Христос върху всички нас, домовете ни и всичко свързано с нас. В името на Исус. Приеми цялата слава, Небесни Татко. Благодарим Ти за Твоята любов, за Твоята милост и Твоята благодат. И нека благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога и общението настоятия Дух да прибъдва с нас сега и завинаги. Бъдете благословени в името на Исус. Благодарим на всички, които с
сте част от събранието, всички, които участвате с нас, които давате и се молите, Бог да ви умножи и да ви върне стократно това, което сте посяли. Тази седмица сме в пост, да пропуснем поне едно ястие и през това време се молим. Час, два, всеки ден, просто физици. Се молим за Израел, се молим за нашите семейства, за църквата, за България, за това, което покрай избори и Божия план за България. И Бог отговаря действа. И даренията от днешното събрание отиват направо към Израел. Да послужи на Израел, да послужи на хора, които са в нужда. Алелуя. Татко Небесен, благодаря ти. Подаваме ти цялата слава. И благодаря ти, Боже, че отиваме от вяра към вяра, от правда към правда, от слава към слава. Пази ни от лукавия, Боже. В името на Исус. Благодарим ти за победата и триумф. Името на Исус Христос. Който е съгласен, нека да кажем заедно. Амин. Амин. Алелуя. Слава на Бога.